Здравейте на всички! Радвам се, че отново ще проведа ежегодния семинар в град Созопол, който ще се състои от 19 юли включително до 21 юли. Тази година семинара предлага обучения в няколко силни енергийни техники, които ще ви служат за цял живот. Обучения в медитативни техники от изтока, специално подбрани за този семинар. Също така и една уникална техника за изправяне на гръбнака, която включва внимателно подбрани движения, които обхващат проблемните зони по целия гръбначен стълб и цялото тяло. А за тези, които искат да изявяват лидерските си качества и учителския потенциал, ще има специални сертифицирани обучения, които ще се провеждат на плажа, както и всички други обучения и практики. Към програмата са включени посещения на специални енергийни места, разходки из природата и плаване с яхта и други занимания. Този семинар се провежда от 2 до 3 пъти по Черноморието, в удобство на тези, които не могат да присъстват на конкретни дати. За всеки, който желае да присъства, може да се запише на телефона, който е изписан долу във видеото.